След разговора ни, който беше много дълъг, господин Димитров ми каза, че снощи ситуацията е била на косъм да изкомандва жандармеристите да насвалят от моторите на катедралата, да наприберат за 24 часа в районното, при което да ни открадне някои моторите и на другия ден пак да отидем да се жалваме при него, че са ни откраднати моторите. След това ми каза, че ако тази вечер при най-малкото неспазване на обществения ред, те ще действат както трябва по закон. Ние не скандираме, не крещим, не чупим, не рушим, не псуваме. Просто караме моторите си внимателно, паркираме на разрешените места. Да, вдигаме малко шум с газ на свободен ход. Това е нашия начин да покажем, че не сме съгласни с това, което се случва. Да, защото с газ, но не на свободен ход се трепят български момчета. Именно, да. Ние го правим по безопасен начин. Спрели сме на едно място и форсираме на празен ход на място.